Уважаеми зрители на телевизия BioNBA Action, ние сме обратно на терена в спортен комплекс Гетсби за началото на третия двубой от програмата на седмия кръг в първа лига на МФЛ Варна. Виждате вече да се поздравяват отборите на ФК Волф и ФК Балерини. Главни съдийски лица Краси Николов и Ники Демиров. Ама бързо ще ви запознаем и с стартовите състави на двата отбора. За отбора на ФК Волф, вратар Любомир Ганчев и пред него Стилиан Стоянов, Антонио Атанасов, Добромир Димитров, Росен Иванов и Пламен Жеков. За отбора на Балерини, Велислав Маджаров, Иван Петков, Симеон Георгиев, Димитър Стефанов, Радослав Монев и Пламен Владимиров. Време е и за началото на този трети матч от изключително вълнуващия до момента седми кръг. Началният съдийски сигнал на Краси Николов е даден и може да започне този двубой с владение на тъмносините от Волов. Балерини със своите традиционни светло-сини фланелки и бели гащета. Балерини отбор, който се представя до момента доста под възможности в шампионата на първа лига при този кръг. Пето място за светло-сините с едва 9 точки. Но след резултатите в този кръг, една победа на Балерини би ги изравнила заедно с Лудогорец Доброплодно на четвъртото място с евентуални 12 пункта, които да ги задържат и само на точка зад третия ЦСКА. Наистина много е изравнено първенството на първа лига. Чувате и доста често в интервютата след двубоя, след двубоите, когато футболистите наистина не напразно казват, че шампионатът е оспорван и от всеки двубой може да се очаква всичко. Маджаров сега, който се е завърнал на вратата. А това е първи гол в този матч. И Пламен Жеков още във втората минута поразява вратата на Балерини. Виждате, прови му през центъра и удара покрай Маджаров, който нямаше шанс. Бе излязал и малко напред вратарят. 1-0 за Волов. Наистина бурно начало за тъмносините в тази среща. При този кръг Волов на 8-о място в шампионата с 6 точки. Успя обаче тима на Волов в последния си матч да постигне много важна победа срещу отбора на Пекарни Чочев с 9-1, с което си върна самочувствието. В предишния кръг балерините пък загубиха важното дерби срещу Дубова с 1-2. Нека обаче не забравяме, разбира се, уважаеми зрители, за успеха срещу ЦСКА с 3-1 преди два кръга. Успех, който, разбира се, има много важно значение върху развитието на шампионата. Свободен удар в полза на Балерини. Маджаров към Владимиров в центъра. Оцелено нарушение срещу Владимиров. От страна на Танасов. Монев застава за изпълнение на свободния удар. Не бърза Монев. Шут сега. Право в тялото на застаналия пред топката играч с номер 24, Юлиан Загоров, който в последния матч направи наистина един страхотен дебют за Волов. И по мое лично мнение беше с основна заслуга за победата на Волф. И то с подобен резултат срещу силен тим като Пекарни Чочо. Изстрел по земя сега. И това е гол, уважаеми зрители. Гол за Балерини. Виждате неприятно подхлъзване и на вратаря тук. Пламен Владимиров успя да се разпише на празна врата. Много хубаво заставане на Владимиров. И така като от нищото
Балерини успя да изравни много бързо. Само 2 минути и страя тази преднина за Волов. Темпото продължава да бъде максимално бързо. Монев, вижда Петков, отново към Владимиров. Владимиров отново се изстрел и това е нов гол! Хо-хо, какъв обрат за Балерини! 2-1! Страхотен обрат за възпитаниците на Стоян Жеков. 2-1! Никаква възможност нямаше. Тук вратарят Любомир Ганчев да се намеси. 2-1 за Балерини, наистина. Впечатляващ обрат за светло-сините. И Волов като от нищото изостава вече в този двубой. Жеков връща назад. В центъра е Загоров. Росен Иванов. Пас по земя, от опит да изведе. Юлиан Загоров не стигна обаче кълбото. До нападателя на Волф. Нова атака за Балерини. Симеон Георгиев с опит за подаване през центъра. Владимиров обаче бе пресечен от Атанасов. Добромир Димитров губи. Жеко в центъра. И отново балерините разиграват. Симеон Георгиев бори се с Загоров. Радослав Монев. Ще към Иван Петков. О, по какъв хубав начин бе изведен там. Малко не стигна обаче на Димитър Стефанов. Много красиво подаване от задна позиция. Получи Стефанов. Малко скорост обаче не му достигнем. Сега Стефанов овладява. Атанасов чисти към Загоров. Хубаво изчистване на Симеон Георгиев, който има поне една глава. По-нисък кръст спрямо Загоров, но взе въздушната топка. Стефанов губи в центъра. Росен Иванов. Кажва в полза на тъмносините. Атанасов връща към вратаря Ганчев. Жеков намира Загоров. Загоров през центъра. Губи обаче от Владимиров. Нарушение обаче в полза на тима на Балерини. Ще изпълнява Стефанов. През миналата година в доста атрактивен матч. Тук ми помена хубава намеса на Ганчев. В доста атрактивен матч Балерини се наложи с 4-3 срещу Волф. Тогава Иван Янакиев, който днес отсъства, откри за Волов обрат до 3-1 в полза на Балерини чрез Радостин Савов на два пъти и Петър Петров. Добромир Димитров обаче с 2 гола изравни резултата, а в последните секунди Живко Бояджиев донеси тогава победата за Балерини. Днес няма да сме свидетели на подобна драма. Видяхте още в първите минути. Волов откри бърз обрат с голове на Пламен Владимиров. Си преминал 2-1 за светло-сините. Наистина тази победа е много важна за Балерини предвид сериозен състав, с който Стоян Жеков разполага. И амбициите за предни места в класирането. Минимум топ-3, разбира се, за сребърния медалист от предходния шампионат. Тук Владимиров добре се надиграва с Танасов. Пресечнато обаче от Жеков. Но Владимиров сега ще изпълнява. Тече и си е голф удар. Голф удар в полза на Балерини. Пас по земя. Загоров стигна до топката. Успява да подаде в центъра към Росен Иванов. Добромир Димитров. Загуби обаче от доста по-бързия Симеон Георгиев. Димитров обаче се успява и но Симеон Георгиев отне топката. Подава към Владимиров. Ще има ли какъв пропуск на Симеон Георгиев? Хубаво подаване. Пробива на Пламен Владимиров отдясно. Намери по-страхотен начин Симеон Георгиев, но той не се възползва от създалата ситуация. Кълбо отново във владение на Волф. Ганчев чисти напред. Росен Иванов. Симеон Георгиев сега овладява. Хубав изстрел.
Скока е вратата на Ганчев. Волф, който, както вече ви казах, има едва две победи от началото на сезона. Онази в първия кръг срещу Годзила с 3 на 2. И разгромния успех с 9 на 1 срещу Пекарни Чочо в предходния кръг. Балерини обаче е отборът с най-голяма победа в този шампионат. Едно култово 11 на 0 срещу Годзила. А това е нов гол! Резултатът е изравнен. 2 на 2. Автор на попадението, струва ми се, е Добромир Димитров. Виждате какъв топовен шут с левия крак. От страна на Росен Иванов поправя се 2 на 2, а минутата е 2-10. Каква драма! Още само след 10 минути игра. Волов 2, Балерини 2. Дали обаче не може да бъде обвиняван в някаква степен вратарят Велислав Маджаров? Преди, че можеше по-добре да се намеси. Както при първия, така и при този гол не беше покрил своя ъгъл Маджаров. Ситуация отново пред вратата на Ганчев. И ъгъл удар за Балерини, които бяха неприятно сюрпризирани от този гол на Росен Иванов. Бол във владение на Балерини, тъч за светло-сините. Монев остави изпълнението на Петков. Никидемиров дава указание за изтегляне на Загоров, който пресече се пак. Жеков разиграва в центъра, не точен пас обаче. Стефанов овладява. Симеон Георгиев сега загуби и спасяване на Маджаров. Хубаво се хвърли в краката на Жеков. Велислав Маджаров. Симеон Георгиев към Радослав Монев. Атанасов обаче пресече. Кълбото все пак тъч в полза на Балерини. Радослав Монев отново. Виже Иван Петков. Дълъг пас в предни позиции. Стефанов успя да увладе и това е спасяване на Ганчев. Изтегли се на първа града вратарят. Тук дали Жеков, о, много грубо влизане. Много грубо влизане, оставя вратач съдията, но само временно. Ще бъде привикан и лекарският екип. Много грубо влизане наистина от страна на Пламен Жеков в краката. На постаралия състезател на Балерини. Това струми се беше Иван Петков. Точно така. Играчът с номер 26 все още лежи на тревата. Успя сега да стъпи. Ето, виждате отново много неприятно влизане. Всичко е наред, слава Богу, с състезателят на светло-сините. И той ще продължи игра. Съдийска топка, като Загоров връща в обятията на Велислав Маджаров. Преса за Волов. Дълъг пазва в преди позиции. Владимиров овладява. Какво ще прави Владимиров? Неточен изстрел. Неточен изстрел на деветката. Не успя Владимиров да оформи своя хет-трик още през първото полувреме, което би било най-бързия хет-трик в рамките на този сезон. Тук Петков добре гардира за Велислав Маджаров. Пас напред. Стоянов с много добро пресичане на топката. Стоянов продължава. Не успя обаче да задържи притежението, притиснето от Симеон Георгиев. Димитър Стефанов сега вижда Владимиров. О, как се измъкна Владимиров! Продължава. Опита да подаде, но Стоянов се намеси отново Владимиров. Сега обаче избута. Избута там Пламен Жеков на тъчинията. И Добромир Димитров организира нова атака към Росен Иванов. Пламен Жеков. Достигна обаче място за Жеков. И има тъч в полза на Балерини. Смяна. Радослав Монев напуска. На негово място се появява за първи път през този матч Радослав Матеев. А Владимиров се озовава абсолютно само очи в очи срещу Ганчев. Засуети се Владимиров. Там се намеси и Стоянов. Хвърли се в краката на Владимиров. Много малко не достигна тук на Владимиров. А тук Загоров има претенции към Николов за нарушение на Иван Петков. Спомина обаче Краси Николов тези претенции. Кълбово владение на Волов след тъч.
Продължава Загоров да отправя реплики към главния рефер. Много пазва в предни позиции. Петков чисти. Тук Радослав Матеев с опит за подаване към Симеон Георгиев. Тъжва в полза на балерините. Изключително двостър мач наблюдаваме. Вече 15 минути на терена в спортен комплекс. Гетсби вълнуващ седми кръг до момента. Наистина всички тези дербита оправдават очакванията, които привържениците на мини футбола в морската ни столица имаха при това седмо завъртане на шампионата. Припомням ви до момента в днешните двубои. Любимец 13. Успя да наделя тук Димитров срещу Маджаров. Греда! О, какъв пропуск! Уникален пропуск на Добромир Димитров. Наистина не мога да повярвам на очите си, уважаеми зрители. На по-малко от метър, на празна врата и стрел директно в гората Греда. Виждате отново това повторение. Това наистина е феноменално. Не мога да повярвам. Наистина. А Димитров сега стреля в тялото на Маджаров. Този пропуск ще остане в историята като един от най-потресаващите. Определено. Наистина Димитров трябва да се ядосва, да съжалява. Наистина малко са хората, които биха пропуснали такава ситуация, а балерини остават в матча именно благодарение на лошото отиграване на Добромир Димитров, който предпочете около метър от гол линията да забие топката в горната града. 4 минути до края на тази първа част. Волф отново се с опит за атака. Загоров пробива отдясно. Беше пресрещ Симеон Георгиев. Жеков тук се опита да центрира, но Иван Петков на правилното място. Много интересен двубой се заформи между Иван Петков в защитата на балерини и Юлиан Загоров в атака за Волов. Двама снажни играчи. Много добра физика. И наистина интригуващ сблъсък на втория етаж. Само при центрината за Волов. Загоров сега именно отсещат от Петков. Стоянно се опита да центрира. Изчистване от страна Димитър Стефанов. Тъжва в полза на Волов. Паска на Димитров над вратата. Осмицата определено няма късмет в тази среща. Основният реализатор за тима на Волов. Пас сега към Владимиров. Той стреля. Ганчев обаче не се намеси по най-добрия начин. Въпреки това спаси топката от излизане. Оказва и Ники Демиров, че няма напускане на топката. Извън чертената на терена. Загоров сега. Много интересен сблъсък с Симеон Георгиев. Георгиев от нея, но изчисти в тъч. Сериозна ръстова разлика между двамата. Тъжва в полза на тъмносините. 2 минути и половина преди края на тази първа част. 2-2. Димитров подновява. Към Росен Иванов! Нова горна града! Тази града определено не обича. Това е гол в крайна сметка! Юлиан Загоров носи аванс. Носи аванс за Волов. 3-2. Пълен обрат за Волов. Какви обрати наистина през това първо полувреме. Видяхте какво центриране в наказателното поле на балерини и 3-2 за Волов. Този път, слава Богу, топката не срещна горната града. Тази горна града, която определено не обича тима на Волов. 3-2 за Волов. А тук спасяване на Ганчев. Много се и на Ганчев да показва класа Владимиров. О, как бил празнена тук вратата. Нямаше обаче състезател на балерини, който да засече топката. Отново много активен Владимиров отдясно. Нямаше обаче получател на неговото подаване. Пас напред. Росен Иванов стреля над вратата. Маджаров ще подновява с аут. Той си подава в центъра към Симеон Георгиев. Отново Маджаров получава. Не бива пресиран обаче Маджаров. Чисти напред. Където Стоянов отне. Загоров. Автора на гола преди малко. Отново изстрел много високо. От страна на Жеков. Една минута до края на това
толкова вълнуващо първо полувреме. Симеон Георгиев през центъра. Връща назад, където намира Иван Петков. Той остави за Маджаров. Маджаров чисти в предни позиции. Спасяване на неговия колега Ганчев. Топката попадна в обятията му. Тук Загоров взе първата топка, но я загуби бързо от Симеон Георгиев. Радослав Матеев пробива. Навлиза в центъра. Владимиров е свободен. Предпочете обаче да стреля. Матеев, спасяване на Ганчев. Робото е върнато към Маджаров, който разиграва с Стефанов. Пресечена топка от Загоров. Все пак Маджаров излезе и лови. Хвърля напред. Стоянов и Владимиров са се захапали. Владимиров отнева. Той влиза в центъра. Жеков обаче с решително изчистване. Изчаква сега Симеон Георгиев, своите съотборници. Върна се Матеев там. Поема. Стефанов навлиза. Какво ще направи Стефанов в тази ситуация? И това е пропуск! Ох, пореден наистина феноменален пропуск. Затова първо по време с него и завърши първата част, след която Волов води с 3 на 2 на Балерини. Наистина, нека ви припомня развитието на това първо по време. Пламен Жеков открива втората минута. В четвъртата Пламен Владимиров изравни, а минута по-късно отново Владимиров изведе Балерините напред. В десетата Росен Иванов изравни резултата отново, а в 18-та Юлиан Загоров даде преднина на Волов. След кратка почивка се завръщаме обратно на терена. Време е и за второто полувреме. Двата отбора са се подредили в очакване на този начален сигнал за вторите 20 минути на тази трета среща от програмата на седмия кръг на Първа лига. Какво първо полувреме видяхме? Изключителни вълнуващи бяха тези първи 20 минути на срещата. Има нарушение междувременно срещу Юлиан Загоров. Вижте това влизане, грубо влизане на Стефанов. Много опасна ситуация. Преди да бъде изпълнена тя, ще ви съобщи набързо съставите на двата тима. За Воло вратар Любомир Ганчев и полеви състезатели Стилиан Стоянов, Антонио Танасов, Росен Иванов, Пламен Жеков, Юлиан Загоров и Добромир Димитров. Именно Димитров и Загоров са за топката. Отказа се Димитров и Загоров ще изпълнява. Стреля по земя Загоров, нищо по-опасно. Срещна стената. Атанасов сега разигра с Димитров. Отново Загоров взе първата топка срещу Иван Петков. Загоров държи. Връща назад. Там е Атанасов, който беше блокиран от Владимиров. Пламен Владимиров, най-опасният състезател за Балерини през първата част. Състава на Балерините Владислав Маджаров, вратар и полеви състезатели Иван Петков, Симеон Георгиев, Радослав Монев, Димитър Стефанов, Радослав Матеев и Пламен Владимиров. Пламен Владимиров, авторът на двата гола за Балерини и създал много опасни ситуации пред вратата на Ганчев.
които обаче не бяха завършени от неговите съотборници. Много активен от дясно. А тук какво подаване? Гол! 4-2! 4-2! Росен Иванов бележи. Така и отново, както и през първата част, само 2 минути бяха нужни на Вов, за да отбележат. 4-2 за тъмносините. 2 гола преднина за Волов. Изключителна изненада до момента на терена в спортен комплекс Гетсби. Противно на очакванията, които според много специалисти в контекста на мини футбола трябваше да бъде лесна победа за балерини. Напротив, Волов води с 4-2 и играе доста стабилно. Тук бе блокиран в центъра. Димитров беше се хвърлил в атака. Пламен Владимиров. Нарушение сега от страна на Танасов. Призна си за фала. Бранителят в тъмно-синьо. И свободен удар в полза на балерини, който ще бъде изпълнен от Владимиров. Той подава по земя. Пресечен обаче от Загоров. Няма нарушение. Иван Петков стреля. Стефанов овладява. И Стефанов стреля, спасяване на Ганчев. Бърза контра сега за Волов. Устремил се Жеков отляво. Пресечен от топ калача от Стена Петков. Контра сега за балерини. Симеон Георгиев беше пресечен обаче със шпагат. Ново нарушение на Танасов. Бързо беше подновена играта. Опита сега късмета си. Море в тази ситуация. А Димитров продължава с контрата. Георгиев пък отнема, но само временно. След което обаче бе изблъскан. Но Добромир Димитров и свободен удар в полза на балерини. Наистина изключително динамично начало на това второ полувреме. Свободен удар за светло-сините, който ще бъде изпълнен най-вероятно от Радослав Монев, който се е засилил там. Монев подава към Владимиров. Той бе пресрещнат. Владимиров към Стефанов! Гол! Гол на Стефанов! Виждате и радостта на менеджера Стоян Жеков. 4-3. Виждате страхотното подаване на Владимиров. Най-полезният играч до момента за балерини, който асистира за този гол на Стефанов. 4-3. Балерини се завръщат в играта. Определено, уважаеми зрители, това е наистина смело да твърдя най-тригуващия мач в момента през сезона като развитие. Какви обрати? Дали няма да бъде нов такъв на лице? Контра за балерини. Много хубав пробив отново на Владимиров. Пресечена топка обаче. Тръгва тук Димитров в предни позиции и бе изблъскан в гръб. Има някаква интеракция между Добромир и Димитров. Почва се кара с Стефанов. Бързо се намеси обаче Краси Николов и разтърва двамата състезатели. Продължават да бъдат задържани. Много е вероятно Краси Николов да вдигне по един жълт картон. И на Стефанов, и на Добромир Димитров. Наистина абсолютно ненужно беше. Ето виждате намесата на рефера. Успокоява нещата временно, но въпреки това според мен ще вдигне по един картон. Посяга точно за него Красимир Николов и го вдига. По един за Димитров и по един за Стефанов. Така първи санкции в този матч. Ето тук се опита Загоров да разиграе триково със свой съотборник. Не се намери обаче такъв в наказателното поле на балерини. Тук си спечели аут. Радослав Монев подаде към Маджаров. Маджаров търси Иван Петков. Абсолютно сам беше Стефанов в предни позиции. Не успя да си укорти обаче топката. Ганчев подновява. Отне Симеон Георгиев в центъра. Ще намери свой съотборник. Намира отново Стефанов. Града и аут. Много близко беше до гола. До второ свое попадение Димитър Стефанов. Не успя обаче да се превърне в герой. Неговия изстрел срещна дясната града от нейната външна страна, след което топката се озовава в аут. Тук не бързат сега Волов с изпълнението на аут. Ще има смяна в състава на тъмносините. Танасов напуска. Стоянов се появява на негово място в защита. Едно от тези двамата сменят местата си в отбранителния вал на тъмносините. Росен Иванов ще изпълни тъч в полза на Волов. Каспас към Загоров. Спасяване на Маджаров. Бързо бе изчистена топката в притежание. На Волов е вече тя. Димитров
Търси се спас напред Росен Иванов. Не се разбраха обаче двамата състезатели. На Волф топка в притежание на Балерини. Георгиев овладява в центъра. Иван Петков. Задържа Петков. С дълъг пас опита да намери свободния от дясно Пламен Владимиров. Но най-активният играч в тима на Балерини не успя да достигне до кълбото. Стоянов чисти сега напред. Загоров взе първата топка, но я изпрати в тъч и отново странично подаване в полза на светло-сините, които успяха да се върнат бързо в двубоя и след бързия гол за 4-2 в началото на тази втора част, Димитър Стефанов се разписа и прати балерините обратно в играта. Споменах ви вече значението на този двубой за балерини. Една загуба би ги отдалечила наистина фатално от челната четворка. Това нещо е неприемливо за сребърния медалист от предходния шампионат. Тук сега възможност за атака Иванов и спасяване на Маджаров. Ще успе Иванов да завърши отново. Хубава намеса на Монев. Загоров продължава. Хубаво подаване и това е изчистване в последния момент. Има обаче аут. Така че от състезател на тима. Състезател на тима на Волф е излязла топката. Маджаров. Чисти напред. И притежание сега за тъмносините от Волов. 12 минути. Вълнуващи се сигурно с 12 минути ни очакват. Загоров взе първата топка. Но безцелно отиде тя в последствие. Озовавайки се в аут. Трябва да пред Димитър Стефанов. Място на решителния гол за 4-3. Тон Владимиров отнема. Загуби обаче на тъчинята. Своя контрол върху топката Пламен Владимиров. И тя подлежи на изпълнение. Нова страна Стоянов за Волов, който се опита бързо да намери свой съотборник в половината на балерини. Контра за балерините. Георгиев връща. Нямаше никой на границата на пеналта. И отново обаче балерини владее топката. Стефанов към Симеон Георгиев. Георгиев обаче с лош пас. Аут. Нищо по-интересно не се случи в рамките на това нападение за светло-сините. Ганчев сега търси по-добри възможности напред. Стефанов скочи за първа топка. Не е стигна обаче тя до обятията на Велислав Маджаров. Лъгов удар. Центриране. И Димитров не успя да посрещне топката. Беше се засилил за атрактивно воле. Симеон Георгиев разиграва в центъра. Резултатите до момента в този кръг в известна степен засилиха интригата за местата след първото. Любимец 13 със сигурност се откъсва с 5 точки аванс пред има на Дубава, основният преследвач. Тук спасяване на Ганчев. Пресечна с ръкавиците си топката. Отплесна я и в последствие я лови при втората си намеса. Любимец води с 21 пункта. Дубава с 16. След равенството тук ще успе Жеков да се възползва. И това е това игра с ръка на гол линията. Непозволено. От играване от страна бранителя. Втори ми се това, че е Радослав Монев. Виждате отново повторение. Спасяването на Монев в стил Луис Суарес и червен картон за Радослав Монев. Наистина неприятен завършек за двубоя за Монев, който обаче се намеси и по-атрактивен начин. Дуспа в полза на Волов, чийто изпълнител ще бъде Добромир Димитров. Добромир Димитров срещу Велислав Маджаров, кой ще излезе победител в този интересен сблъсък. Това се засилва и това е гол! 5-3. 5-3 за Волов. Виждате отново повторението. Маджаров залитна в дясно. Наистина беше по-скоро насочен в средата. 5-3 за тъмносините. Минутата е 32-а, а Добромир Димитров най-после
успя да отбележи в рамките на този матч. След толкова много пропуски от негова страна, включително онзи през първата част на целвайки. Горната града на вратата на Маджаров. Тук претенции и нова дуспа. Това е нова дуспа. Или по-скоро топката на границата на наказателното. Не, има дуспа. Точно така. Радослав Матеев ще бъде изпълнителя за тази игра с ръка на Добромир Димитров. Реализира я преди малко от средната първа дуспа в този матч. Матеев срещу Ганчев, града! О, какъв неприятен пропуск! А така виждаме и първата пропусната дуспа в рамките на този сезон. Радослав Матеев не успя да отбележи на целвайки десния страничен стълб на вратата на Маджаров, който изобщо не помръдна. На вратата на Ганчев, разбира се. Ганчев не помръдна в една ситуация. Сега Владимиров се устремя от дясно и спасяване на Ганчев. Нов изстрел и намеса отново на Ганчев, който се хвърли на шпагат и изчисти кълбото в странично подаване. Симеон Георгиев. Изстрел. Агуфудър в полза на Балерини. Ще успе ли Стефан да се възползва от ситуацията? Тъч отново в полза на Балерини. На минутите текат, 7 минути на разположение за Балерини да наваксат тези два гола пасив. Стоянов бавно, не бърза, ще изпълнява този тъч с дълга топка в предни позиции. Хубаво се намеси Стефанов. Взе първата топка. Владимиров обаче нямаше късмет в центъра. Изстрел сега по земя. Ай, не е много убедителна намеса на Ганчев. Оправи се обаче вратарят. И ще търси с ръка пазва в предни позиции, където Росен Иванов не си спря по най-добрия начин. Даде възможност на Радослав Матеев да овладее. Матеев, който направи онзи решителен пропуск преди малко от отсъдения наказателен удар. Лош пас сега на Стефан в средата. Тук се измъква за гол сам срещу Маджаров. Много лош пас обаче. Хубава беше идеята на Загоров. Лоша реализация обаче. Тук сега отдолу града. Тези гради, които спират Балерини. Гол! Пламен Владимиров вкарва хет-трик. И връща тима си в матча. 5-4. Каква драма наистина, уважаеми зрители. Виждате Владимиров отново по подобие на неговия първи гол в този матч. Изключително добро заставане на втора града, връщайки Балерини в матча. 5 минути и половина до края на този сблъсък. 9 гола до момента, изключителна драма и обрати. Две дуспи. Какво ще видим още? Стоянов изритва напред този тъч. Загоров овладява. Пресиране от Иван Петков. Този интересен сблъсък, който засегнах през първото полувреме между Загоров и Петков. Ще седе тук Димитров. Близо до дясната града премина тази топка. Но не е достатъчно, за да се озове отново в мрежата на Маджаров за шести път. Маджаров чисти напред. Загоров овладява. Намира Росен Иванов. Стефанов обаче предвидил се намеси. Матеев тръгва напред. Намира Георгиев. Не стигна кълбото. Иван Петков сега. Пресилен от Загоров, който изблъска Иван Петков в гръб. И това ще бъде нов жълт картон. Този път за Юлиан Загоров. Свободен удар в полза на Балерини. Петков ще изпълнява. Пас по земя. В наказателното поле. Ето обаче бранител изчисти топката и Симеон Георгиев ще центрира от ъгъл удар. Пас назад. Владимиров все пак овладя. Маджаров. Късо подаване към Иван Петков. Георгиев очаква подаване в дясно. Владимиров овладя. Отново Симеон Георгиев. Стефанов е абсолютно сам. Много лошо обаче. Закъсня с подаването си. Димитър Стефанов тук отново се разминаха. Балерини от гол. Матеев. Вижда Симеон Георгиев. Той се опита да се освободи. Владимиров сега с топката.
но с дружни усилия Волф отнеха. Загоров сега успя да се справи. Хубаво извеждане към Жеков. Той обаче е сбърка в крачките си. Тъч в полза на Волф. Росен Иванов. Добро подаване в дясно. Намери Загоров. От него обаче Иван Петков изчисти топката от краката на Загоров. Добромир Димитров ще изпълнява този тъч. 3 минути до края на редовното време. Димитров към Загоров. Нов изстрел на Димитров и това е нов гол. 6-4. Виждате. Има някакви обаче медицински проблеми в отбора на балерини. Стефанов пострада, но резултатът вече е 6-4 в полза на Волов. Този изстрел по диагонала, осъществен от страна на Добромир Димитров. Втори гол на Димитров в този матч. Малко повече от 2 минути до края на този матч. Всичко ли е решено в този сблъсък с 10 гола до момента? Маджаров пазва в предни позиции. Ганчев буксира. Загоров тук успя да отнеме топката от Симеон Георгиев. Загоров се бори сега с Матеев. Георгиев се притича на помощ и отне. Загоров тук може би изблъска леко. Жеков сега обаче се озва Сашо Маджаров. Маджаров обаче подава към Владимиров в предни позиции. Загуби обаче време Владимиров. Изчистване. Върна се беше и Добромир Димитров. Негов удар в полза на балерини. Бе изпълнен. Стефанов стреля. Право в тялото на Загоров. Загоров се бори с Стефанов близо с дъговия удар. Маджаров овладява сега. Късо разиграване с Георгиев. Матеев е свободен в дясно. Търси бързо отново Стефанов. Стефанов разиграва наляво към Иван Петков. Петков връща към Матеев. Трябва нещо по-остро и по-смело да бъде съществено изчистване. За малко Димитров да насочи топката в собствената си врата. Негов удар Иван Петков. Пита да поде към Стефанов. Матеев се връща и поема кълбото. Минута до края на този матч. Владимиров най-активния в състава балерини. Той обаче тук изчистване на Ганчев. Не можа обаче колкото и да даде всичко от себе си Пламен Владимиров. То не бе достатъчно. 3 гола и асистенция за Владимиров. Тук беше държан може би Георгиев. Спасяване точно така. Отсърване нарушение. Но от страна на Краси Николов на границата на наказателното поле бе извършен този фал. Протестира Жеков срещу решението на съдията. Фалът обаче е факт. И свободен удар точно на ръба на пеналтерията. А предвид оставащо време до края на матча, възможност за последен гол в този матч. Иван Петков ще има тази възможност. А виждате, Симеон Георгиев е застанал току до вратаря Ганчев. Петков или Владимиров. Чакай Стефанов. Петков подаде за Владимиров. А топката е изчистена в тъч. Ще остави още малко да разиграят играчите на двата отбора. Главният съдия Краси Николов. Матеев. Търси се спас Стефанов. Той се устремява напред. Пита атрактивен пас към Иван Петков. А това е последният съдийски сигнал за този толкова вълнуващ матч. Волов спечели с 6-4 срещу балерини. Уникален резултат до момента в този сезон. Толкова много попадения. 10 гола си отбелязаха двата отбора. През първото полувреме Пламен Жеков открива втората. Пламен Владимиров с 2 попадения обърна резултата. Но в 10-та Росен Иванов изравни. В 18-та Юлиан Загоров направи 3-2, а Росен Иванов направи 4-2 прината за тъмносините. Димитър Стефанов върна един гол в 24-та, след това обаче Радослав Молев бе изгонен. Добромир Димитров кара за 5-3 в 31-та дуспа
пропусната от Радослав Матеев в последствие за балерините. Плоен Владимиров намали отново в 35-та, но Добромир Димитров сложи точка на спора в 38-та минута. След малко се връщаме отново с мненията на главните действащи лица от съставите на Волов и балерини, взети от нашия репортер Николай Сурдов. Тук сме с главното действащо лице на МФК Волов, господин Добромир Димитров. Господин Димитров, какво ще кажете за мача? Вкарахте два хубави, даже бих казал прекрасни гола. Два гола на вашия съотборник Росен Иванов, също така него и две асистенции. Хубаво да кажа, много здрав мач. Момчетата са доста класни противниците. Ние също докажаме, че можем да влияем във форма. Завърнаха се някои момчета от отбора, които веднага се оказа влияние. Както предния мач също Пекар на Чоч, така и този. Като амбиции, какво мога да кажа? Че всеки мач играем за победа. Нека да има ферплей. Ако имало нещо по-грубо към противника, се извинявам от името на отбора. Надяваме се да останем приятели с отбора и да няма никакви кърви. Противниците им желая успех и са живи и здрави. Това е най-важното, да има разбирателство между отборите и между съперниците след края на след последния съдийски сигнал. Следващия ми матч е с Лудогорец. Хубав матч ще бъде. Да, днеска видяхме, че те също са доста хубав отбор. Играем, както споменах, матч за матч. Надявам се да бием и първо сме здрави и ще се надяваме да бием. Желавам успех, всичко най-добро. Тук сме с плеймейкъра на МФК балерини Радослав Матеев. Господин Матеев, много хубав оспорван матч. Обръщалки имаше. Първо поведоха Волов, вие ги обърнахте, после те ви обърнаха. Наистина така е. Първо да поздравя отбора на Волов за добрата игра и за победата. Наистина се получи един много добър матч. Динамичен, равностоен, с доста шансове за гол пред двете врати. Мисля, че който отбор успя да вкара тези положения, той победи. Който да беше победил двата отбора, нямаше да е незаслужено. Наистина много добър бой се получи. Множество удари имахте към противниковата врата, някои спасявания, някои греди. Да, пак казвам, много добър бой, с много положения. Просто отбора, който се умя да ги вкара, победи. Имаше греди, имаше спасявания, много добри изяви на вратарите. Мал шанс пред гола, както във всеки бой, това е нормално. И наистина пак поздравявам отбора на Волф. Страхотен бой, спортсменски, с красиви отигравания и добри положения. Много благодаря, всичко най-добро.